Часът е 15. Започват новините. В началото водещите теми накратко. Рекорден бюджет за култура. За това се договориха управляващите в некоалицията. Продължава работата по демонтажа на фигурите от паметника на Съветската армия. Общото събрание на ООН поиска спиране на огъня в Газа. България се въздържа от гласуване. Тайната на осиновяването отпада. Процедурата ще се улесни и ще се премахне възможността за разсиновяване. Промените в семейния кодекс бяха приети от мнозинството в пленарната зала. Управляващи и опозиция се обединиха и решиха. Осиновените ще имат право да научат историята си. В правна комисия отхвърлихме текста, който касае разкриването на произхода на осиновения от съда, но след разговор между двете парламентарни групи на Движението за права и свободи и тази на ГЕРБ, в зала ще подкрепим това предложение. Предложението, свързано с произхода, срещна различни разбирания по отношение на това трябва или не да се разкрива по-лесно произхода. Имало е различни правни аргументи, които са надделяли в правна комисия, но днес окончателно взехме решение двете парламентарни групи да го подкрепим. Депутатите аплодираха изказването на един от вносителите, Христо Петров, от Продължаваме промяната, който от парламентарната трибуна определи, че днешното решение ще е историческо за хиляди българи, на които е било отнето правото да знаят миналото си. Правото да знаят тази информация им е отнето. И то е оставено в ръцете на някой друг. Някой друг трябва да им даде разрешение да знаят дали са болни по наследство, дали човека, с който чакат на автобусната спирка, не е техен брат или сестра, дали града, в който са на екскурзия, не е техен роден град, а жената, с която се разминават по тротуара, не е тяхна майка. От опозицията поискаха повече контрол върху осиновителите. Въпреки това, че Дирекция социално подпомагане прави проучване и съответната наредба, е ясно кои са лицата и на какво трябва да отговарят. Но за мен е много важно това нещо да съществува и закон, в закон разписано, за да се знае какво могат и какво не могат. Аз знам защо мнозинството в тази зала не иска да включи много данни за осиновяващите, нормално, защото се говори за чужденци, за хора, които не трябва да се знае кои ще бъдат, които ще осиновяват българските деца. Това е единствената причина. Нека да си го кажем ясно. Статистиката сочи, че за 10 години броят на осиновените у нас е намалял с 50%. В очакване на семейство са около 1000 деца. 150 са намерили дом от началото на годината. И още от Народното събрание рекорден бюджет за култура. За това се договориха управляващите в некоалицията. Партньорите увеличиха и парите в секторите здраве и киберсигурност. Според лидерите на ГЕРБ, ДПС и Продължаваме промяната Демократична България, разходите няма да се отразят драстично на бюджета, а държавните пари ще останат с 3% дефицит. Всички искания ще бъдат удовлетворени. Такъв бюджет не е имал за култура по всички сфери. Театри, музеи, всичко, читалища, за филмопроизводство. Най-големият рекордният бюджет за култура. Тази грозна картина, нашата полиция да се бута с нашите творци, не беше добра. Събрахме си и затова решихме да дадем рекорден бюджет в сферата на културата, където просто само сме си отбелязали цифрата. Каза колегата, но това са допълнителни 68 милиона лева за сценични изкуства, за музеи и галерии, допълнителни близо 5 милиона за българските културни институти и дружества, 15 милиона за фонд култура. Слагаме културата като основен акцент в този бюджет, защото това е приоритет за нашето управление. Втора точка. Утре ще върви бюджета за здравната каса. Решихме, че ще направим координационно двоен контрол между Министерството на здравеопазването и НЗОК, така че всички търгове за лекарства да имат двоен контрол, да сме сигурни, че парите отиват наистина за лекарства.
втори ден от демонтажа на паметника на Съветската армия. Засиленото полицейско присъствие в района продължава. Преместването на монумента ще струва около 260 000 лева, като в сумата не влизат и дейностите по реставрация. Междувременно от БСП и Възраждане поискаха референдум да реши съдбата на паметника. Напрежението около паметника на Съветската армия продължава да предизвиква полюсни реакции сред обществото. От Продължаваме промяната излязоха с позиция по темата, като обясниха, че е време да тръгнем напред. Възстановяваме и преместваме паметника на Съветската армия, за да се помни миналото, но и за да кажем, че е време да тръгнем напред. И допълват. Искаме да сложим ясна граница между паметниците на руснаците, загинали за свободата на нашата страна, които почитаме, и от друга страна, тотемите на съветския тоталитаризъм. А групите на БСП и Възраждане в Столичния общински съвет искат референдум да реши съдбата на монумента. Според Иван Таков от БСП, казусът е доста по-сериозен. Демонтира се не просто паметник, а цялото историческо и културно наследство на България. Къде е проекта за реконструкция и реставрация, съгласуван с Министерство на културата и паметници на културата, което е абсолютно задължително? Къде е плана за безопасност и здраве? Отново по закон, който трябва да се съгласува с Министерство на културата. Днеска ще сезираме абсолютно всички отговорни компетентни органи, включително и ДНСК, и Министерство на културата, за това самоуправство и незаконно извършване на ремонтни дейности по паметника. Според Възраждане, действията по демонтажа са незаконни. По този повод групата в местния парламент е подала сигнал в прокуратурата. Преходът в България свърши. Честит ни фашизъм. Това, което от вчера до днес успяхме да разберем, е, че действията им почти сигурно са незаконни и се извършва престъпление от длъжностни лица по отношение на унищожаване на държавна собственост. Съответно сме подали сигнал в прокуратурата да бъдат проверени абсолютно всички длъжностни лица, които имат отношение към действията, които се извършват на паметника, защото някой си безизвестен, безименен заместник кмет в района на Трайчо Трайков е решил, че това не е паметник на културата, не е и групов паметник на културата, и нека демократите, така наречени иначе фашисти, в Столична община, да гласуват за провеждането на такъв референдум, защото ако София, софиянци, гражданите на София се произнесат на референдум и кажат нека паметникът да се премахне, тогава всички ние ще мъкнем и ще се съобразим с това, което е казало мнозинството. От Възраждане призовават всички несъгласни паметника на Съветската армия да бъде демонтиран, да се присъединят към протестите, които ще продължат. И световните агенции и медии пишат за демонтажа на паметника на Съветската армия в столицата. Франс 24 и Анадолската агенция казват, че областният управител на София Вяра Тодева е заявила, че пукнатините и ерозията в 70-годишния монумент го правят опасен за хората. Нахлуването на Русия в Украина ускори процеса по премахването на тази огромна структура, коментира и Юроактив. BBC и Reuters отбелязват, че е имало протести главно от леви формации срещу демонтажа на паметника. И от света, с голямо мнозинство, Общото събрание на ООН гласува резолюция за незабавно хуманитарно прекратяване на огъня в Газа. България беше сред страните, които гласуваха въздържал се. Съединените американски щати и Израел бяха против текста. Общото събрание на ООН поиска с резолюция, приета с огромно мнозинство, хуманитарно прекратяване на огъня в ивицата Газа. Одобрението на резолюцията беше силна демонстрация на световна подкрепа за прекратяване на войната между Израел и Хамас и показа също нарастващата изолация на Съединените щати и Израел. Фактът е съвсем прост. Насилието трябва да спре. Затова отново добавям своя глас към искането за незабавно хуманитарно прекратяване на огъня. Имаме един единствен приоритет – да спасяваме животи. 153 държави гласуваха в подкрепа на резолюцията. 23 се въздържаха, в това число и България, а 10 бяха против. Сред тях Съединените щати и Израел. Сега подкрепата беше по-голяма, отколкото за резолюцията от 27 октомври, която призоваваше за хуманитарно примирие, водещо до прекратяване на военните действия, където гласовете бяха 120 на 14 при 45 въздържали се. Общото събрание на ООН отхвърли поправка на Съединените щати, която съдържаше осъждане на отвратителните терористични атаки на Хамас и вземането на заложници. Отхвърлена беше и поправка, предложена от Австрия, в която се посочваше, че заложниците са държани от Хамас и други групировки и трябва да бъдат освободени незабавно.
Всички се обединихме за тази проекторезолюция и успяхме да се наложим над две несправедливи поправки. Спечелихме 153 гласа за, срещу 10 против. Тази проекторезолюция изисква незабавно хуманитарно прекратяване на огъня. Изисква, а не призовава. За разлика от резолюциите на Съвета за сигурност, тези на Общото събрание не са правно обвързващи. Но посланията на Общото събрание също са много важни и отразяват световното мнение, каза говорителят на генералния секретар на ООН Стефан Дюжерик. Израел не спира с офанзивата си в Газа. Освен въздушни удари по цели в Газа, израелската армия е нанесла удари и по обекти на Хизбула в Ливан. Премиерът на Израел заяви, че войната ще продължи до пълната победа на страната му. Израелската армия засилва настъплението си дълбоко в ивицата Газа. Освен това, Израел е отговорил на обстрел от страна на Хизбула в Ливан. Израелски изтребител е бомбардирал площадка за изстрелване на ракети и военна инфраструктура, след като там срещу Израел са били изстреляни ракети и артилерийски снаряди. Израелски изтребители и танкове са стреляли също по позиции на сирийските въоръжени сили в отговор на обстрел от Сирия. В последните сражения в Газа са загинали още 8 израелски войници, между които и един подполковник. Въпреки загубите, премиерът Нетаняху заяви, че войната продължава до победата на страната му. Искам да ви кажа, че тази битка ще продължи до пълната ни победа. Не е просто да кажем да елиминираме Хамас. Ние ще ги елиминираме. Нямаме друга алтернатива. Но в момента целият свят седи и ни гледа. Иска да разбере кой ще спечели. Ние или те. Ние или остана злото на Иран. Ние трябва да победим. Израелската армия съобщи, че от началото на сухопътните операции в ивицата Газа на 20 октомври са загинали общо 114 нейни войници. Междувременно американски медии излязоха с информация, че израелските сили са започнали да пълнят с морска вода тунелите на Хамас в Газа. Вестник Wall Street Journal и телевизия ABC News се позовават на анонимни официални представители. Отбелязва се, че наводняването изглежда ще бъде ограничено, докато Израел направи оценка на ефективността на тази стратегия. Израелската армия не коментира информацията, отбелязва Reuters. Така се разделяме още новини, четете и на сайта ни euronews.bg. Приятен ден!